неделя 150. Ако съдим по казаното от лидера на Има такъв народ в онова прословото видео в сряда, с което обяви изтеглянето на министрите от кабинета и на партията от управляващата коалиция, то несъгласията на партията на Слави Трифонов бяха свързани с две големи теми. Предателството за Северна Македония, както той нарече подозренията, че правителството ще свали ветото за начало на преговорите на Северна Македония за членство в Европейския съюз и това, че не са дадени обещаните средства в Министерството на регионалното развитие за разплащане с пътностроителния бранш. Впоследствие обаче се оказа, че има и други точки на напрежение, като отношенията на България с Газпром по доставките на природен газ и вътрешни разногласия в самия Има такъв народ. От сряда до неделя вече сме сериозно объркани за истинските причини за излизането на партията на Слави Трифонов от коалицията, но пък се опираме на предчувствието на министър-председателя Кирил Петков. В едно френско списание журналист Александър Леви публикува откъси в социалните мрежи от това интервю, което предстои да излезе следващата седмица. В интервюто Кирил Петков казва: мафията ще направи всичко, за да се опита да свали правителството. Има шанс да го направи, защото има и парите, с които може да купи нужните депутати, които да застанат срещу промяната, а и са хора без каквито и да било скрупули. Тази овертюра, казвам добре дошъл и здравейте на архитект Йордан Терзийски. Здравейте. Депутат от парламентарната група на Продължаваме промяната, заместник председател на Комисията по регионално развитие в Народното събрание, за да попитам тези няколко дни, които ни делят от заявлението на Слави Трифонов, вие намерихте ли ясния, истински отговор на въпроса защо Има такъв народ излезе от коалицията? Аз мисля, че този цитат, който дадохте от френското списание, е изключително показателен и той така реално демонстрира, че ние усещахме, че на Има такъв народ им е дадена тази директива да напуснат коалицията. Те вдигаха умишлено и изкуствено някои теми като Северна Македония. Търсеха откровени провокации с това, че те искаха да променят бюджета само две седмици преди актуализацията и то чрез народни представители по неконституционен начин. Бойкотираха закона за КПКОНПИ и много други ежедневни подребни начини на комисии и в зала, с които се търсеше се повод. Дори самото искане за 3,9 милиарда също беше един вид провокация към правителството. Така че това беше един желан изход. Те просто търсеха най-удачния за тях момент. Искаха да го направят през Северна Македония, но там реално казус няма. И за това тяхното послание е наистина леко объркващо, тъй като виждаме, че не сме поемали никакви ангажименти, няма такъв казус, а всъщност реалните въпроси са съвсем различни. Ние ударихме, както се казва и в това интервю, ударихме мафията по най-болезнените места. Ударихме в финансирането и в чадъра над това финансиране. Тоест, в момента ние наложихме контрол върху безразборните плащания към пътните фирми. Успяхме да осигурим енергийна диверсификация и сме на път да освободим България от това енергийно иго, това робство дълги години наред, и виждаме как матрешките, българската политика много рязко скочиха, защото в дни като днешния всички скрити клетки на мафията се появяват, защото вече става въпрос за нейното оцеляване. Тук е въпроса за България, тук не е въпроса една партия, дали ще е в коалицията, дали ще управлява, дали няма да управлява. Ние
ние ударихме мафията и затова отпора в момента срещу правителството е толкова силен. Давахте ли си обаче сметка, с какъв арсенал разполага вашия противник и после този удар беше достатъчно подготвен от ваша страна като отпор? Защото ето и Кирил Петков говори за мафията, за нейните сили и средства. Вие знаете с каква каскада от факти и кой в коалицията създаде напрежението. Направихте ли нещо, за да предотвратите това сваляне на управлението на Продължаваме промяната от власт? Като говорим за мащаба на отпора срещу това правителство, ние може да реферираме към казуса с капитан Андреево. Ние виждаме, че след като държавата си върна контрола там, държавата има приходи от 5000 лева на час. Следствие на това възстановяване на държавността там, стана ясно, че е предлаган подкуп от 6 милиона лева годишно на държавен служител, за да може тази схема там да продължи. И това не е единствената схема там. Там ще продължава да има още разкрития, там работят много хора в момента и ще продължават да излизат тези факти. Но ние трябва да знаем, че 10 години там нямаше контрол, нямаше камери. Заради това. И възникна въпроса, че има оперативни данни, че най-вероятно са прекъснати финансови потоци около 1 милиард евро на година. Тоест, тези пари, може би, за какво са служили? Дали не са служили за купуване на политици, дали не са служили за купуване на избори? Това ние искаме да стигнем до дъното. Така че, нали разбирате срещу какъв ресурс се изправяме ние? Аз разбирам, вие разбирате ли? Защото, запушвайки такива пробойни на публични средства, вие си давате сметка колко надълбоко бъркате в джоба на някои много влиятелни хора и би трябвало да сте готови за ответна реакция. Аз виждам, че сега някакси апелирате морално към съвестта на някакви депутати, които не е сигурно, че ще се появят в Народно събрание, били те 12, повече или по-малко, за да не падне от власт правителството на Петков. Ние сме поели ангажимент към нашите избиратели да изсветлим точно тези схеми, да върнем държавността, парламентаризма и въобще морала в политиката. Наистина се надяваме, че ще има 121 човека, които ще имат доблестта, смелостта и морала да го направят, но това съвсем близкото бъдеще ще го покаже. Тук не е въпрос на толкова на политически преговори, а по-скоро наистина на морал и на национално отговорна позиция. Да говорите така, сигурни ли сте, че може да настъпи разцепление в групата на Има такъв народ, защото вече видяхме присмеха, с който реагира Тошко Йорданов на опита на Кирил Петков да разговаря по-отделно с някой от депутатите на Има такъв народ. Той говореше за предателите, които няма да бъдат намерени в тяхната група и за това, че никой не иска да живее с предателите. Или очаквате тези хора да са и от други политически формации в Народното събрание? Нека да дефинираме какво значи предатели. Предател е този, който има принципи и е готов за да застане за тях, или предател е този, който трябва неотлъчно и без да мисли да следва така насоките на своя лидер, който му се кара от социалните мрежи, затворен в някое студио, някой сарай и прави някакви договорки, за които тези депутати най-вероятно дори нямат представа. Аз съм сигурен, че във всички групи има изключително достойни, доблестни хора, които са влезли с чисто идеологични нагласи и имат наистина волята и желанието да направят нещо добро за тази държава. Ние се обръщаме към тях и ние трябва да направим всичко възможно да прокараме най-важните приоритети в момента за държавата. На първо място актуализацията в бюджета, защото това е важно за българските пенсионери. Това ще увеличи пенсиите на българските пенсионери, това ще облекчи работещите семейства и това ще облекчи като цяло всички граждани с тези пакет от антикризисни мерки, който ние сме заложили. И за съжаление, както видяхме в комисиите миналата седмица, ГЕРБ,
ДПС и Има такъв народ не подкрепиха увеличението на пенсиите, не подкрепиха подкрепата за финансовата подкрепа за моите семейства и съответно целият антикризисен пакет, което точно, е много притеснително. Не трябва пенсионерите и нуждаещите се да стават жертва на едни такива политически игри. Това е лакмус, от който трябва да направите сериозни изводи. От една страна Има такъв народ казва, че иска да бъдат разплатени на коректно извършените пътно-ремонтно-строителни дейности парите, но саботира приемането на поправките в Закона за обществените поръчки, който дава възможност за индексиране при инфлация на цените на договорите. От друга страна казва, ще подкрепим социалните мерки в актуализацията на бюджета, но няма да подкрепи данъчните промени, примерно, за да бъдат гарантирани в приходната част тези пари, които после ще бъдат раздавани като повишени пенсии и като облекчение за младите семейства. И тук идва въпросът, и как може да мине тогава актуализацията на бюджета? Това мисля, че още следващата седмица ще стане ясно. Пак казах, че ние се надяваме да има здрав разум и наистина да се намери диалог, защото това не е въпрос тук на политическа игра, а национално отговорно поведение. Защото ако тези неща не минат, има голям риск пенсиите да не се увеличат, а те първа знаете, че има още много, много други важни неща, които да се случат. Значи, аз казах първия приоритет, това е бюджета, но ние много спешно трябва да приемем закона за енергетиката, защото в който да окажем финансовата подкрепа за бизнеса. Компенсацията за бизнеса, за тока. Също така трябва да мине закона за КПКОМПИ. Това е един от основните ни приоритети, с който ние влязохме в това народно събрание. И аз съм силно притеснен, дори колегите онзи ден го обявиха, че ИТН критикуват закона за КПКОМПИ по аспекти, които дори не фигурират в закона. Те не го бяха прочели, макар че ние работим, т.е. моите колеги работят по този закон вече няколко месеца и той вече е внесен в Народното събрание и е от изключителна важност, ако ние искаме да постигнем тази борба с корупцията, за която говорим толкова време. Въпреки че има така доста критики към проекто закона, който внесохте за КПКОМПИ, мислите ли, че ще имате политическо време изобщо да го обсъдите в Народното събрание и да стигнете до гласуването му, тъй като ако актуализацията на бюджета не бъде приета, така както се случи в бюджетната комисия тази седмица, това на практика е вот на недоверие на правителството. Аз не знам как би могло да продължи да управлява правителство, чиято актуализация на бюджета не е приета в Народното събрание. Или пък другата хипотеза. Все пак, по някакъв начин се събират гласовете и актуализацията минава. Тогава от ГЕРБ ви готвят вот на недоверие. Това поне съобщи Томислав Дончев вчера в телевизионен ефир. Уточнявам го, защото лидера на ГЕРБ Бойко Борисов продължава да си мълчи. Той не коментира ситуацията от сряда насам. Сега не знам тока в банка дали е дошъл, но зад този аргумент ГЕРБ сякаш си запазва повече възможности за корекции в политическото си поведение. Тук не е момента да гадаем какво ще се случи. Аз ви казах, че ние имаме съвсем принципна позиция. От тук нататък нашите политически и партньори и опозицията трябва наистина да оценят ситуацията адекватно, а не да ползват едно или друго нещо за черпане на политически дивиденти. Аз съм оптимист за бюджета и вярвам, че всеки наистина ще се опита да извлече политически дивиденд от това, но в крайна сметка ще постъпи отговорно и няма да позволи милиони български пенсионери да останат с по-ниски пенсии. Това е нормална политическа логика, но съгласете се, архитект Терзийски, нормалната политическа логика не е на почет. Нито в Народно събрание, нито извън него. Не е ли наивно да оставяте всичко на морала, на съвестта на вашите колеги в парламента? Не е ли нужно да се подготви
този процес. Вицепрезидентът Иляна Йотова призова тези дни премиера Кирил Петков да направи спешни консултации с ръководствата на всички парламентарно представени сили в търсене на изход от политическата криза. Ще има ли скрупули Продължаваме промяната да инициира един такъв процес? Продължаваме промяната винаги е бил диалогичен партньор и аз това мисля, че го потвърждават и нашите партньори от Демократична България и от БСП. Но както знаете, ние имаме едни червени линии спрямо опозицията, които няма как да нарушим. И наистина точно тези сили, срещу които се борим в момента, аз мисля, че те няма да няма да допуснат да се случат нещата, за които... Припомнете най-важните от червените линии. Вие знаете, че няма как да седнем на една маса с партия, на която на първия ред седи човек санкциониран от закона Магницки. Говорите за ДПС. За ДПС. Ние няма как да седнем да преговаряме с партия на чело, на която стои Бойко Борисов. Няма как да седнем на разговори с партия, която има такава позиция спрямо войната в Украина. За Възраждане става дума. Така че това са едни линии, които ние няма как да прекрачим, но вярвам, че... То уравнението става нерешимо. Вие наистина, ако така изолирате политическия диалог без ГЕРБ, без ДПС, без Възреждане, оставате само с опцията за разцепление на групата на Има такъв народ. Ние сме поставили много ясни ангажименти към нашите избиратели, че ние ще се борим срещу олигархията. И няма как да седнем на маса с хора, които има опасения, че са част от тази система. Добре, нека разсъждаваме хипотетично. Ако трябва да изоставите за малко тези приоритети, поради невъзможността да получите такава подкрепа в Народно събрание, че да ги следвате, има ли няколко важни и неотложни за страната въпроси, които не могат да чакат служебно правителство, подготовка на предсрочни избори, въпроси, които трябва да бъдат решавани? Ние живеем в една каскада от кризи, повечето независещи от нас. На 400 км се води война. Буквално стои въпроса за европейско или евразийско бъдеще на България. Възможно ли да се определят няколко такива теми, които са извън вашите конкретни на промяната приоритети, по които може да бъде постигнат консенсус и се удължи живота на този парламент? Защото сега, разбира се, обществото няма никакво желание, нито сили, но демокрацията изисква, ако е толкова дълбока политическата криза, ние отново да се явим на избори. Нас не ни е страх от избори и ние можем да се явим. Но в случая това не е най-отговорното решение, което бихме могли да вземем, защото минаване пак през цикъла с служебно правителство, с нови избори, ще коства много време в ситуация, в която има война, както казахте, на 400 км и наистина трябва да се взимат много адекватни и бързи решения, за да може да сме адекватни на динамичната ситуация. Точно за това аз ви казах някои от основните приоритети, които вярвам, че всяка една отговорна партия би припознала. Това не е някаква самоцел на промяната. Ние трябва да приемем бюджета с антикризисните мерки, ние трябва да приемем закона за енергетиката трябва да приемем закона за КПКОНПИ. Това е от първа необходимост, а след това трябва да се вземем с цялото законодателство, което ние трябва да приемем до края на годината, за да може да вземем парите по плана за възстановяване на устойчивост. Тъй като знаете, че там е ангажимент пари срещу реформи. Тоест, ние трябва да приемем над 20 закона до края на годината, което без работещ парламент няма как да стане. Това са важни неща и искат политическа гъвкавост, каквато струва ми се вие
поради младата политическа сила и своята неопитност на терена нямате. Какви компромиси можете обаче да направите? Ние очертахме червените линии. Сега да кажем за компромисите, защото в политиката е като в тангото. Напред, две напред, една назад, понякога и обратно. Първо мога да кажа, че какви компромиси няма да направим. Няма да направим компромис с принципите си и с ангажимента си пред нашите избиратели. Това е основното. Ние сме готови за компромиси в името на България, в името на стабилността, но не и жертвайки принципите и така морал в политиката, който се опитваме да налагаме. Какви грешки отчитате? Защото Кирил Петков спомена нещо за комуникацията в последното си голямо телевизионно интервю. От работа нямате време да обясните на хората какво правите. Но това е важен въпрос. Той не може да служи като извинение. В Австрия, например, в момента правителството, аз не знам каква е управляващата коалиция в момента в Австрия, но правителството прави масирана информационна кампания, за да обясни на хората защо се покачват цените и горе-долу в какви времеви рамки ще продължи този процес, както и с какви компенсации може да излезе управлението в подкрепа на гражданите. Това е един много сериозен дело, който в България не се случи. Вместо него ние виждаме нещо като в италианско, даже сицилиански развод. Вие се замеряте с мръсните тайни, даже не знам дали са истински или съчинени за нуждите на тази политическа битка, която подхванахте с Има такъв народ. Това е много укоримо политическо поведение. И казват хората, по-умни отстъпва. При вас някакси откровенията стигнаха до там, че да ви попитам, а защо сте били заедно с тези хора, ако са толкова лоши в една коалиция 6 месеца? Те станах няколко въпросите. Така е, сложно. Първо да кажа за Има такъв народ. Аз не казвам, че Има такъв народ са лоши. Не, това не са мои думи. В Има такъв народ има много достойни хора и между депутатите, а със сигурност и между техните избиратели. Така че имаше и от министрите, с голяма част от тях ние работехме по един не лош начин. Така че не искам да звучи като нещо, че това е един така драматичен развод. Напротив, има така едно несъответствие в начина на работа. Има едни, аз ви ги обясних, проблеми, които няма как да бъдат превъзмогнати. И това беше едно така решение от тяхна страна, което беше подтикнато от други сили, така да се изразя най-меко казано. Но в никакъв случай не искам да слагам всички знаменатели на Има такъв народ под един знаменател. Да, вие очаквате в Има такъв народ да се намерят поне 12 души, които да не мислят като казаното в въпросното видео на Слави Трифонов. Последен въпрос. Явно ситуацията е динамична. Предпочитате, ако има някакви специални дипломатически ходове по политически преговори, за сега да не излизат пред паравана, но кое е по-добро за България? Да има едно компромисно, фокусирано върху няколко конкретни задачи. Бъдещо правителство, лидирано от Продължаваме промяната или пък от друго управленско мнозинство, или, както казват мнозина, демокрацията не е съвършена, но да не се плашим от избори. Ако промяната е изчерпала своята подкрепа в рамките на този парламент, да отиваме към урните, машините или каквото там се реши в последния момент, че ще бъде формата на гласуване. Аз мисля, че ви отговорих на този въпрос. Ние ще направим усилия да работим в този парламент и с това правителство, защото тласкане към нови избори е много рисково за страната. Но ако това е ситуацията, ние не се плашим от нея, отиваме на избори, както повелява демократичния процес. Във всеки случай, във вашата парламентарна група никой не се е размислил дали нещата отиват на добре след тази напрегната политическа седмица, защото нали си давате сметка, че може да има подобни процеси и при вас самите.
Някои са виждали промяната по-бързо и по-мощно от това, което се случва на терена. Това си оговорихме в началото на разговора. Да, може би има хора, които са очаквали промяната да стане бързо изведнъж, но това е модел, който е изграждан 12 години. Стоят милиарди. Няма как ние да променим тази система за няколко месеца. Тази битка е за България и ние водим всеки ден. И отвоюването на държавността ще коства очевидно малко повече време, но ние няма да се откажем. Продължаваме в същия дух и никой от нас не се е отказал. Напротив, този отпор ни мотивира още повече. С надеждата, че потвърждение на тази ваша надежда ще видите още при гласуването на актуализацията на бюджета в пленарната зала. Впрочем, кога ще дойде този момент за първото четене? Предполагам тази седмица. Благодаря ви за разговора и за участието в неделя 150. Архитект Йордан Тарзийски, депутат от Продължаваме промяната и заместник председател на регионалната комисия.